крадец задигна уиски за почти 230 лева от магазин на улица Дедея Гач в Шумен. Той е задържан за едно денонощие в районното управление в града. Сигналът за кражбата бил подаден в следобедните часове в събота. След пристигането на полицейския екип станало ясно, че кражбата на алкохол не е била само една. Изяснено било, че във времето от 2 до 11 април периодично са изчезвали бутилки и липсват общо 10. Уискито е от различни марки и е на обща стойност 226 лева. Крадецът който е разкрит е 54-годишен мъж от Шумен по случай образувано досъдебно производство.